Обичах видеоигрите, но една ме караше да се вълнувам повече от всичко. Състезанието с коли. Едно нещо винаги ме ядосваше. Моят приятел Иво и това, че винаги беше по-добър, по-висок левел и с повече апдейти. Един ден реших да изляза да играя малко баскетбол с един по-голям приятел, за да се разсея. Тогава той ме попита дали съм проверял за съвети и хакове в TikTok. Не се бях сещал за това. Вечерта, след като се прибрах, ги разгледах подробно. Намерих един страшен профил с стотици видеа. След малко получих ново съобщение. Искаха да ми помогнат да стана най-добрият. Не се усъмних нито за момент. Написах им, че много обичам да играя и почти винаги завършвам втори, но днес ще пробвам техните съвети. Отговорът не закъсня. Знаеха как да ми помогнат. Разбира се усъмних. Написах им дали това ще бъде безплатно и те уверено потвърдиха. Единственото, което трябваше да направя, беше да си изпратя телефонния номер и кодът, който щях да получа. Телефонът ми спря да работи. Чух, че съм надвишил лимита си или нещо подобно и тогава разбрах, че нещо беше станало и нямаше как да върна времето назад. Ако попаднеш на такава ситуация, искам да знаеш, че нямаш вина и не си сам. Всеки ден поне по 2 деца ни докладват за онлайн измами в игрите и е много важно да потърсиш веднага помощ от родител, учител или приятел и да докладваш на safenet.bg и на консултативната ни линия 124 123, където наши консултанти ще ти помогнат да излезеш от ситуацията.